Ще ти прочета нещо от този вестник. Заглавието е: "Това революция ли беше?" Султан Абдул Хамид се опитва да възстанови старото положение. Султанът е арестуван и отведен в Солун, в вила Алатини, заедно с 4 жени от харема му. На останалите 746 жени от стария му харем, 746 жени от стария му харем се отпуща правителствена пенсия в размер на 13 000 рили годишно. Какво ще кажеш? Не ти ли се спи? Ако хареса ролята, тя сама ще заприказва. С кого ще се приказваш? С мен. И какво си представляваш? Че ще скоча сега, ще коленича на земята и ще кажа: "Съка, не заминавай за Париж." И да коленичиш, аз пак ще замина. Че замини де, кой ти пречи? Писах и на сестра си да ангажира 2 стаи в същата стая, където тя живее. Кога ти тръгва трена? В неделя. В неделя след обед. Що не е останало време? Кожата На мен ми се спи. спи, кой ти пречи? Няма ли да се разберем какво ще правим с слугинята, като замина? Няма да се разберем. Защо? Защото няма да заминеш. Няма ли да си... Няма ли да си съблечеш най-сетне тази рокля? Защо да си събличам роклята? Защото е 2 часа. Вземи едни ножици и си изрежи ногтите. Какво? Ногтите си издържи. На краката. Какво ми е на ногтите? Днес бях на баня. На какво си мислиш, че приличаш с тези ногти? На змей горянин. Нищо ми няма на ногтите. Дълги ги са. Не виждаш ли, че са дълги? Не мога да си изрежат повече. Защото не си ги изрязал, когато е трябвало. Съблечи си роклите и лягай. Сега забелязвам, че Леля Мариола е права. Какво? Леля Мариола. Тя казваше, че приличаш на змия. Не е тъй. Тя беше казала, че приличам на циганин. Кожата ти е една жълта и зелена. Бялото на очите ти и то не е бяло, ами жълто. От лампата. Не е от лампата. Денем пак си жълт и зелен. Толкова ли ме мразиш? Не мога да спя с змия под един покрив. Защо не ми вържиш очите? Лоро, Да, Пейо. ти колко пъти влиза в стаята ми тая нощ? Защо да не влизам? Пипа ли револвера? Не съм. Видя ми се отдеве, че изтегли револвера и че го насочи срещу мен. Видя ли ти се? И станах вир вода. Още ми е горещо.